Здравейте на всички, добре дошли. Темата е ясна. ЦСКА се завръща в Европа. Утре в 19 часа в голямата зала Армеец. Преди това от 18 часа каним всички фенове на хубавата музика, на рок-музиката, на едно невиждано за България мултимедийно шоу. Ще представим новия албум на Металика от 18 часа отново в голямата зала Армеец. Надяваме се на добър резултат в срещата. Нямаме излишни илюзии. Отбора на Швейцария е опитен отбор с петима чужденци. Дочуваме, че имат някакви контузини състезатели, но по принцип основният състав е много, много сериозен. В началото, когато изтеглихме жребия, нали, с удоволствие видяхме швейцарски отбор. Ние сме свикнали швейцарците да ги асоциираме с шоколади и с някакви подобни неща, но разузнавайки противника се оказа, че имат, както казах, пет чужденеца. Сърбин, двама канадци, французин, германец. Изобщо средно европейски стабилен отбор. Самия факт, че миналата година са станали шампиони на Швейцария, побеждавайки отбора на нашия Теодор Тодоров, означава да не ги подценяват те. Ние със сигурност не сме ги подценили. Отбора ни няма контузини състезатели, голям успех за нас беше в тези студени дни преди, по време на празниците и след това, че се опазихме от първо от контузии, второ от грип. Тежко е времето. Нямаме здравословни проблеми. Другия сигурно интересен за вас въпрос е организацията на залата. 100% ще има въпрос как върват продажбите на билетите. Също сме много стабилно стъпили на земята и знаеме за какво става въпрос. За ваша информация, не сме таили никакви безумни планове да напълним зала Армеец, защото е невъзможно. Особено в началото на януари месец. Наехме зала Армеец, за да покажем на всички, че ЦСКА е жив. Този матч за нас е много по-специален от обикновен матч за Купа на Европа. Знаете, че сме играли през годините толкова много матчове, но този матч за нас е специален. Специален е по няколко причини. Първата е вероятно ясна за всички. Преодоляхме един изключително тежък период в последните 5 години. И този матч за мен е върхът на усилията на нашия клуб, не говоря на мъжки отбор, на нашия клуб, на всички в този клуб, на треньори, на жени, на състезатели, на треньори в детско-юношеска школа. Ние знаем през какво сме преминали и заради това самия факт, че сме посмели да играем матч след такава голяма пауза спортна в голямата зала Армеец, за нас е постижение. Също така този матч е и за публиката на ЦСКА, която е със сигурност най-важният елемент в нашето оцеляване. Последните 5 години тя беше неотлъчно до нас и вие като спортни журналисти разбира се, че сте го отмятали като факт, но искам отново да го отбележите, че според нас не са толкова много отборите, а дали ги има е въпрос на ваша преценка. Спортен грант като ЦСКА изобщо в последните 5 години да няма дори илюзорен шанс да спечели шампионска титла и да се радва на такава подкрепа и в София, и в провинцията. Независимо за какъв вид спорт става въпрос. Ние сме си извадили изводите от това нещо, извода е много, много прост. Пред вас, достигайки до нашата аудитория, разказахме какво ни се случи. Бяхме максимално болезнено откровени в този период. И най-хубавото нещо е, че разбихме мита, че в България
не могат да се случват такива чудеса. Нашата публика идваше и ни подкрепеше, когато се борихме за 6-7 място. Не ни остави за нито една секунда.